Добър ден на почитателите на Народно читалище Прогрес 1907, град Костенец. В този епизод на подкаст Читалище Прогрес говори, ще разговаряме с един човек, който или е пил по 7, 8, 9, 10 кафета на ден, или просто е Сашо Кадиев. Добре дошъл! Кате, здравей! Скоро беше при нас. Сега пак гостуваш, хареса ти и ние много те харесваме. С най-голямо удоволствие във вашия прекрасен град. Толкова е хубаво тук, удобно, представи много близо до София, което пък на мен ми върши работа, защото непрекъснато пътуваме. И съм щастлив, че отново сме във вашето хубаво читалище. Ето, ще е пълно, нали? Препълнен. Играем едно представление на Теди Москов, Недоразбраната цивилизация. Вече 13 години Кате го играем. 13 календарни. И винаги има страхотен интерес. Има интерес, да, на Теди Москов, нали, нашия голям режисьор, и сме много хубава група тук от Малградски театър зад канала. И това е една българска комедия, която разказва, нали, с ирония, разбира се, и сарказъм, но и истина, за народа ние. Тоест ние българите, през какво сме минали още от създаването. Теди Москов много обича да се шегува, нали, с всичко това, което сме ние, с нашата наивност, така да кажем, нали, с нашата така, менталитет, как, нали, не искаме някой друг да свърши работата вместо нас. Да, така е. Нали, ако мога ние даже един герой казва, най-обичам да се на земя. Да лежим, да одим. И да апем. И да апем. Така че това е едно страхотно представление, за което ние разказваме за историята на нашите българи през турското робство, през руското влияние, минаваме така през историята хумористично. Предстои да разберем и да се посмеем. Нещо, от което страшно много се вълнуват, тук разговарях с твоите почитатели, е откъде взимаш тази енергия? Спиш ли въобще? Спа, между другото. Обаче вкъсни, аз съм нощна птица. И си лягам да не кажа сега децата такова, но 3, 4, 5, 6 сутринта понякога. Защото това вечер аз живея. Тогава гледам филми, игра на игри, чета, пиша, нали, нещо за сценарий, за такова се работи. Правят се, т.е. аз живея вечер, нали, през нощта бих казал. А през деня? През деня работиш? Работа. И? Работа. Ами, тая енергия ми е вреда. Ами, спа, между пръста ми показва, че общо средно спа по 7 часа. О, това е някой път по 5. прилично. Да, някой път по 8, по 9, но средно по 7. Така ми се пада, пръстена показва за година и половина, откак го имам, 7 часа средно. Значи горе-долу е добре. Значи културно. Но съм пълен с енергия, просто така съм се родил, как разбираш. Това ми беше следващия въпрос. Аз не пия кафета много, пия по едно кафе. Да, пия по едно до 2 часа вече, защото едно време пия кафе, но разбрах, че не е хубаво, нали, да пиеш кафета, защото кофеина приключва неговото действие чак след 10-тия час. И ако пиеш примерно късния следобед, както едно време съм пил, и като е време за лягане, поте тресе. Затова до 2 часа, каквото съм пил кафе, пил и това е. Друго исках да те попитам, като се прибереш. Извинявай, ще прекъсвам да вметна. Знаеш какво е енергията? Също съм го научил от майка, съм го видял. И от тебе, защото и ти си пълна с енергия. Пълна съм. Да, хората, които са дейни, нали, които искат да правят неща, да работят, да създават, да предлагат на хората, нали, те са пълни с енергия винаги, съм ги забелязал. Просто защото ние имаме желание да направим нещо за себе си и за другите. Да, и за се радваме, семейството, за приятелите, да. И това ни зарежда, разбираш ли? Защото има хора, които, примерно, ако не правят неща, да кажем нещо мързи или нещо, и те нямат тая енергия откъде да дойде. Защото енергията не идва от почивката, според мен. Енергията идва от действието. Напротив, почивката те по-скоро те заземява, да. Енергията идва от действието. Колкото повече действаш и си ангажиран, толкова повече двигателя се храни и работи. Да. Така си мисля аз. Електричество. Точно. Ще да те попитам, като се прибереш вкъщи при прекрасната ти съпруга, красивата Ивелина Чоева. Кадиева. Да, Кадиева. И тя ли е така? Купона продължава ли или те приземява все пак? Не, тя ме приземява. Ние с Ива, това е при нас хубавото, че сме различни по натюрел. Тя е много по-спокойна от мен, уравновесена, по-дисциплинирана, всичките неща, които на мен ми липсват. И всъщност се допълваме и аз, като съм, нали, в някакъв вихър и такова, да, седни, ако обичаш. Саше, седни, дай лапа, легни, лай. Да, така че и е хубаво, когато човек, аз това го разбира последните години, когато един мъж има жена, разбира се, до себе си, която е отговорна, дейна,
нали, извършва нещата и ги прави. Хубаво мъжът да я слуша тази жена, се оказа. Аз едно време бях пълно, викам, откъде на къде мъжът ще слуша жената, разбираш? И все старите хора разправят, нали, в България. Викат, като си има една уфатна, нали така е дума, като си има една уфатна да те прифане жена в къщата, вика, хубаво мъжа, ако е умен, да я слуша, защото тогава върват нещата. И аз почнах да се понаучавам и да ти кажа, слушам Ива и като я слушам, нещата върват много по-добре. По мет и масло. Да, защото тя е много, много организирана, по-разумна от мене. Браво. И гледа нещата допълвате се. Да, по-отстрани. Така че вкъщи Купона продължава, разбира се, защото ние много се забавляваме с нея. И гледаме филми, слушаме музика и пътуваме по целия свят. И си правим кефове и такова и ни е готино. Но именно така, нали, едно семейно спокойствие, което имаме нужда. Необходимо. Имаме нужда, защото иначе изперкаме. Катерина Евро, твоята майка. Фурия. На 70 прави тази година. Днес да е жива и здрава. Специално една жива и здрава да е. Една твоя почитателка каза, много ми е интересно това, което виждам на екрана между тях двамата. Дали е истина? Да. Такава ли е връзката майка и син? Такава е, даже още по-шантава. Обаче много от нещата не стават за аудиторията, защото публиката вече така, знаеш, никво е. Ти му покажеш пръст, отгоре. Нали? Той има още по-шантави неща между нас. Ние сме правили какви нещо и заедно. Но такава е, жива е връзката между нас, емоционална е, разбира се, буйна е, караме се много често за по-лине. В същото време се обичаме много и между нас има такава динамика. Да си син на Катерина Евро, вдъхновение ли е или бреме? И двете, да ти кажа. И двете. Защото бремето идва оттам, от малък, нали? Все пак известен родител. Тя в България познава майка, обичате я. Винаги било отговорност, нали, смисъл детето на известния човек. Как ще се представи, какво ще такова сега. Винаги го има, това няма как. Нали? Аз вече съм го надживял това отдавна, защото съм... Това не е лошо. Да, то те учи на много неща, тази трудна ситуация. И разбира се, това сме го минали вече много отдавна, защото си станах самостоятелен човек. Въпреки че до ден днешен продължават хора да не ми знаят името, но да викат, сина на Като Евро вчера в квартала има... Да. Вчера в квартала строеж правят и ние роми, братя роми. И единият брат Ром ме поглежда и вика, ама ти си, вика, сина на Катето Евро. Не сещаш с името, но още не. Което ме радва, разбира се. Да. А иначе вдъхновението е очевидно, за да имаш такъв, нали, човек, жена, за пример пред себе си, борбен човек, майка цял живот, нали, работила, правила се, 100 неща прави, готви, градина, кучета, деца, много е дейна. Аз я следвам и постоянно, знаеш, абсолютно. много е дейна. И много е активна и това винаги зарежда, разбира се, и ти дава... И малката е тя, ми се струва. Гледах я как пее, как... Бойна мадама и тя го раздава. Да. Ходи на пиано, пее, сама се избра. Дай Боже. Поема. Ние как се шегуваме в нашето семейство, крушата не пада по-далече от еврото. Сега сте съвсем актуални, евро. Да, вече и вие влязохте в еврозоната. Всичко аз това шегувам, че аз излязох от еврозоната. Преди 40 години. Нали? А вие сега първа влизате. Ние ще се учим първа, да. Какво исках да те питам? Много ми е интересно предаването, кой да знае. И много са ми симпатични закачките с Милица Гладнишка. Да. Сега това сценарий ли е или така от... Не, импровизация. Импровизация, няма. В предаването, кой да знае, няма сценарий. Тоест, има сценарий, това, което... Горе-долу се следва, поред. Поред по такова. Но всичките, нали, джумбиши между нас, всичките приказки, всичките скетчове, всичко го измисляме в реално време. Просто ни хрумва. Защото ние предаването го снимаме в реално време. Както си е. И после вече те си го оправят, за да го пуснат. Но то като пусне, нали, ние си тръгваме. Един епизод го снимаме 2 часа. А те после по телевизията излъчват час и нещо. Нали, съкращава доста неща, защото не може. Защото не може да се затворят устите. Не може да се затворят устите, но 2 часа го снимам и там големи базици. И много се смеем с Милица, с Пъдев, нали, с гостите, особено като има готин гост. И просто си е купон за нас. И ние се забавляваме. Да, и тая лудост си я предавате и на нас, може да си сигурен. Това е идеята, защото особено такова предаване, което е образователно, нали? В същото време трябва да и да забавлява хората. Двете неща, които са много ценни за една телевизия. За телевизията въобще в света да е образователно и да забавлява едновременно. И ние всъщност това успяваме да правим. Образователно, защото главният редактор и екипа са страхотни, Ники Пенче да го поздравя. Те правят съдържанието, нали, въпросите, всичко уникално. И вече ние като актьори, като участници, го правим това забавното и това. И то става тази комбинация. Затова явно и публиката толкова го харесва. Супер, продължавайте. Записваме. Случва ли сте да кажеш, това сега как може да не го знае този човек? Не. Аз ще кажа защо. Защото аз не съм от най-еродираните хора, макар че през годините, нали, чета, интересувам си такова. Но от училище, примерно, не научих въобще история такова. Бех много зле.
И цял живот не съм имал самочувствие, че съм еродиран и затова не си позволявам Мълчиш си. Да, мълча. Затова не си позволявам да соча хората с пръст, които не знаят елементарни неща. Има такива сезнайковци, знаеш, някой като обърка нещо елементарно, примерно, и топа и почват. Ама не може човек да знае всичко на този свят. Да. Въпросът е да знае някои работи. Даже то няма и въпрос, то може нищо да не знае. Абе, цял живот се учиш. Да. Плюс това не е важно кой какво знае, Да. важно е кой какво прави. Да, в и края на какво краищата. иска да прави. Защото има много интелигентни и еродирани хора. Виждаш какво правят. Да, виждам. Лъжат, крадат и прочее. И водят войни, и световни лидери, нали? Ушким еродирани хора, Да, интелигентни, да. па чели, па с страхотни образования, па завършили по целия свят. Какво са завършили? Файда никаква. Те са завършили. Не говоря Как за да световни, обират? Да. за световни лидери. И файда никаква. Никаква. Така че не е важно знанието толкова, важно е наистина сърцето на човека, добрината, която може да носи и какво прави за обществото, в което се намира. Дори без да знае колко е 2 плюс 2. Аз имам приятели, пак от ромски произход и дори, които не знаят колко е 2 плюс 2, защото не са учили математика. Обаче, примерно, с ръцете си могат да прави страхотни неща, оправят цялата къща за секунди перфектно. Но не знае, примерно, нищо. Не знае кой е Чехов, не знае кога е освободена България. Обаче Какво от това? върши Добър работа. човек, да. Ами върши работа за 100 човека, дето ги знаят тия неща. Да. Разбираш ли? Да. Последно. България търси талант. Кога да го очакваме? Не мога да ви кажа, защото и ние не знаем точно. Със сигурност ще се върне пак в ефира. Може би след 1-2 години. Защото идеята е, че се прави по-рядко, тъй като трябва да се наберат таланти. Нали? Защото България не е чак толкова голяма. Има немалко таланти, разбира се, но за да може да има нещо свежо, затова телевизията го прави през някоя друга година. За да могат да се съберат повече. Да. Кастинга да е по-богат, нали, и да има такава възможност, а и междувременно си излъчат и други неща. Така че ще се завърне в ефира, според мен, след година и нещо, пак ще ни гледат. Супер. На България Много с добре. талант. Искам да напишеш нещо за нас, Разбира се. защото С най-голямо удоволствие. много те обичаме. Аз ви обичам също. Сега ще напиша нещо за вас. И така. Искам да пожелая на хората от Костенец да бъдат щастливи, усмихнати и да са здрави. Най-важното. Бъдете позитивни, вярвайте Господ, що аз вярвам, и всичко ще се нареди. Ал Кадиев. И усмивки се. И усмивки. Много благодаря за всичко и за тази прекрасна лудост, с Кате, която благодаря ти. ни заразяваш. Та вече ще ме гледаш, нали? Много сме яки тази група. Сега ще се смееш, тук има много луди неща. Имам Типично нужда. Теди Москов, много е шантаво. Имам страхотна нужда точно тези дни Много някой се да радвам. ме разсмее. Сега те освобождавам да хапнеш. Отивам да хапна една толумба и да се така. обличам. Хайде. Взимам водата. До после. Поздрави на зрителите. Пресина.